Здравейте! Аз се казвам Моника и съм преподавател по мобилност, йога и по пилатес. Днес обаче ще разгледаме частта с мобилността. Много често не знаем откъде да започнем. Искаме да се движим по-свободно, да се чувстваме по-енергични, по-добре в тялото си, но нещо ни липсва. Затова ще ви дам едно предложение за много кратка тренировка по мобилност в рамките на 15 минути, която може да изпълнявате навсякъде, по всяко време, подходяща както за напреднали атлети или хора, които се занимават с спорт, с фитнес, с всякакви други тренировки или професионално или не, така и за съвсем начинаещи. Защото свободата в движението, която имаме след мобилност, е незаменима. Много често мобилността се бърка с разтягане, но за това ще говорим някой друг път. Сега ще се раздвижим заедно, а след това ще се радвам да ми напишете в коментар как сте се чувствали. Започваме с загрявка. За този клас няма да са ви необходими никакви допълнителни неща. Подготвил съм го така, че да е съвсем базов, съвсем изчистен, нищо, което не сте правили. Просто ще го направим заедно. Започваме винаги с загрявка. Загрявката е половината от нашата тренировка. Винаги, независимо какво тренирате, тялото трябва да е готово. Стъпваме стабилно и усещаме пода под нас. Дали сте на постелка, на пода у дома, разперваме пръстите на краката, усещаме пода с пети, с възглавничките, с всеки пръст, така че усещаме стабилност. Прибираме корема, ангажираме го, прибираме опашката, издърпваме хубаво раменете назад и ще наведем брадичка надолу. Ще започнем с затопляне на врата, като след това главата ми е назад и напред. Назад. И напред. И още няколко пъти назад. И напред. Като целим да движим само брадичката надолу, главата назад, без да компенсираме с друга част на тялото. И още няколко пъти напред и назад. Напред. И последно назад. Навеждайки главата напред, започваме с кръгови движения, да описваме колкото се може по-големи кръгове. И продължете да се движите, аз ще ви разкажа нещо през това време, докато правим кръгови движения в едната посока. Много е важно в тренировките по мобилност да се движим бавно и осъзнато. Ние целим контролирани движения. С това даже и обикновени, и съвсем банални изглеждащи кръгови движения в едната посока. Бавно обръщаме посоката на обратно. Трябва да се изпълняват много бавно, така че всяка част да усети затоплянето, без да бързаме. Защото ако се движим много бързо, движението става неконтролирано. И последен голям кръг. Изправяме главата. Ако се движим много бързо, движението става неконтролирано, което излиза извън зоната на мобилността. Стъпваме отново стабилно, ако тялото се е разместило, ще протегнем ръце нагоре, ще проследим с поглед ръцете и бавно ще свалим надолу. Затопляме все още тялото нагоре, проследяваме и връщаме. Навеждаме главата и още само веднъж нагоре и надолу. Тишваме дълбоко, повдигаме отново главата. Ще погледнем надясно и след това наляво. Надясно. И наляво. Надясно. Наляво. И още веднъж надясно. И наляво. Бавно връщаме главата напред. Ще затоплим раменете. Като обръщам внимание, че движението, което ще правим от раменната става, няма само да усукваме китките. Вдишваме дълбоко, прибираме длани навътре, като движението от раменете, ръцете напълно изправени, движението от раменете, ротация в едната посока, ротация наобратно. И още само 3 пъти навътре и навън. От раменете не само да въртим длани навън и още веднъж навътре и навън. Бавно ще успокоим, ще протегнем ръце напред, ще загреем пръстите на ръцете си.
Още няколко пъти ще обърнем през очите нагоре, ще задържим тук. Забележете, че все едно се опитваме да избутаме стена. Задържаме. Тишваме. Сега много бавно и с контрол пръстите минават надолу. Задържаме тук. И само още веднъж ще обърнем нагоре и надолу. Дишваме, ще обърнем пръст нагоре и ще събираме заедно палците на дясна ръка, показалци, средни, безимени и котрета. Това е малко трудно. Котрета, безимени, средни, показалци и палци. И още веднъж палци, показалци, средни, безимени и котрета. И обратно котрета, безимени, средни, показалци и палци. Бавно отпускаме ръце, сплитаме пръсти зад гърба. Ще се наведа, за да може да виждате краката остават на широчината на таза и започваме да се навеждаме. Забележете, че се навеждам от тазобедрените стави, не от кръста, няма извивка тук. И се навеждаме, отпускаме главата свободно надолу. Ако тук това се е трудно, има няколко опции, които може да направим докато задържаме. Да поставим ръце върху бедрата и да улесним тялото. Другата възможност е да вземем нещо в ръце. Аз имам тухличка наблизо, но ако имате хавлия, каквото и да е, може да го вземете, за да може съвсем леко да отлепим ръцете. Ако отлепянето на този етап е трудно и оставяме до гърба и задържаме. Дишваме бавно, отпускаме ръцете надолу и започваме да изправяме прешлен по прешлен нагоре. Чак докато изправим главата. Дишваме, главата минава назад, отваряме рамене и отново ще затворим. Рамене, прешлен по прешлен. Първо главата се едно навиваме по стелка надолу, средната част на гръбнака, най-долната част и много бавно отпускаме. Независимо дали стигаме надолу или не, бавно връщаме. Ще го направим няколко пъти. Се едно развиваме по стелката, най-долната част на гръбнака, средната. Продължаваме нагоре. Главата минава назад, отваряме рамене. Тишваме и още веднъж. Затваряме главата, приплъзваме средната част, много бавно, не бързаме. Опитваме се да движим гръбнака постепенно, бавно отпускаме и се разгъваме по същия начин. Много бавно, прешлен по прешлен. Тялото вече трябва да е доста затоплено. Тишваме. Изправяме. Ще се греем малко и долната част, ще повдигнем на пръсти, цяло ходило, на пръсти, цяло ходило, на пръсти, цяло ходило. Не трябва да подценяваме мобилността на пръстите, макар че все още загряваме. Това ги подготвя да са доста по-мобилни, ако имаме добра мобилност глезена в пръстите, въобще в цялото си ходило. Разходките ще са много по-приятни. Което пък е важно лятото. И пръсти, и не само пръсти, цяло ходило, пръсти. И бавно ще изтеглим в началото. Аз съм с постелка, ако не сте с постелка, просто се изтегляме там, където ще тренираме, ще вдишаме дълбоко с ръце нагоре. Бавно ще наведем отново от тазобедрените стави. Пръсти и длани ще са на пода. И ще влезем в куче гледащо надолу. Ако сте практикували йога, знаете какво представлява тази позиция. Ако не, ще ви обясня. Ръцете на широчината на раменете, краката са на широчината на таза. Фокусът е гърба да ни остане прав. Ако е трудно и все още гърба не може да остане прав, свиваме колене, прибираме корема, за да може да изправим гърба. Няма да задържаме дълго тук. Бавно ще отпуснем колене и ще задържим в 4 опорни точки. Защо тази позиция се нарича така? Китките са точно под раменете, коленете са точно под тазобедрените стави. Дишваме дълбоко и започваме да затопляме още малко гърба. Прибираме първо опашката, ще движим гръбнака прешлен по прешлен, средната част, прибираме главата. И на обратно глава. Средна част. Опашка. Дишваме, бавно връщаме. Прибираме глава. И на обратно. И още само 2 пъти във всяка посока. Много бавно. И връщаме. Последно. В едната посока. Това трябва да е много приятно, много бавно. Ако имате някакъв по-специфичен проблем, може да ми пишете, за да видим как е най-добре да изпълнявате тази част.
Бавно изправяме. Целият торс в момента е прав, с по-широка блуза съм, но би трябвало да се вижда. Ще завъртим пръстите си наобратно. Ако е трудно, първо завъртаме пръстите на дясна ръка. Ако е възможно, завъртаме пръстите едновременно и на двете. Ще задържим тук. Ще дадем възможност на дланите да се отпуснат. Ако усещането е приятно, ще отлепим длани. Ще свием лакти, ще сдържим, ще има малко повече натиск тук, но не трябва да има болка. Може би леко предизвикателство, но в никакъв случай е болка. Съвсем за кратко. Дишваме бавно. Обръщаме пръстите на краката, притискаме, връщаме тежестта, притискаме, връщаме. Притискаме, връщаме. Както казах, това е съвсем базова рутина, която може да се изградите в раздвижването. Нищо сложно, нищо, което не може да направите навсякъде. Тишваме. Бавно връщаме, наместваме тялото, ще протегнем дясната си ръка напред, ще подравним китката налява и ляво рамо, ще вдишаме дълбоко, както ръката е права, ще извием наляво. Бавно изтегляме, съкращаваме мускулите в ляво, разтягаме тези в дясно и бавно връщаме. И още само 2 пъти. Връщаме. И още веднъж. Все още затопляме. Бавно връщаме. Изпъваме лява ръка по същия начин. Този път в дясно. Връщаме. Подготвяме тялото. Връщаме. И последно. Връщаме. Бавно ще обърнем пръстите на краката и ще повдигнем опашката нагоре. Ще вдишаме дълбоко, ще повдигнем десен крак, ще го свием, ще стъпим между двете ръце и ще вземем нисък напад. Една от позициите, които може да изглежда лесна, но всъщност много хора се затрудняват ако имат по-малко мобилност, по-слабо развита мобилност в тазобедрените стави, да преместят кръка си направо напред. Подравняваме коляно и глезен на десен крак. Ще започнем с кръгови движения. Ако тук е трудно, ако имате тухлички, може да ги поставите от двете си страни. Ако имате книги, може също да ги използвате, за да повдигнем ръцете. Правим само няколко кръгови движения в едната посока и в другата. Втишваме бавно, успокояваме тялото, поставяме лява длан от вътрешната страна на дясно стъпало. Може да я повдигнем отново на тухличка или на книга. Ще отворим дясна поглед към нея и ще я затворим. Бавно ще отворим. Ще затворим. И само още 4. Отваряме. Затваряме. И 3. Отваряме. Затваряме. И последни 2. Отваряме. Затваряме. Последен път отваряме, задържаме тук. Втишваме. Връщаме ръцете, връщаме се заедно в куче. Ще виждаш да ми избяга чорапа и се връщаме заедно в напад. Наместваме напада. Отново коляно и глезен. Започваме с кръгови движения в едната посока. С тухлички от двете страни или без. Бавни. И другата. Вдишваме. Поставяме дясната си ръка този път. Тук има опция. Може да останете с висок десен крак. Ако тялото е уморено и в двете страни, може да го пуснете на постелката. Както си прецените, ще отворим лява и много бавно ще затворим. Работим за гръбнака. Много бавно отваряме. Поглед към лява ръка и бавно затваряме. И само още 4, като забележете, че когато протягам лявата си ръка, тя е продължение на дясната, когато мобилността в гърба е добра. Това се получава. Ако на този етап не се случва, няма проблем. И още 2. Рано или късно ще стане. И последно. Втишваме. Бавно връщаме, няма да се връщаме в куча, връщаме се в 4 опорни точки и сядаме напред. Какво ще направим? Ще издърпаме хубаво опашката назад, ще седнем удобно и ще направим едно нещо. В началото ви споменах, че няма да са ви нужни специални неща, които да използвате в класа, но ако наблизо имате бутилка с вода, книга, нещо, което да повдигне, съвсем мъничко, което да прескачаме, сложете го между
на двете стъпала. Ще вдишаме дълбоко и ще пробваме десния крак в шпица малко по-лесно да докосне височината, която сме избрали. В случаят може да поставите нещо ниско, по-високо. Колкото по-високо, повече ще ангажира тазобедрените стави, тяхната сила и всичките флексори, които са тук. Вдишваме дълбоко. Ако е много трудно, поставяме ръце в страни, гърба остава прав. Ако е възможно, ръцете ще са пред гърди, така че да работи само десния крак. Вдишваме много бавно с контрол. Връщаме, може да докоснем и връщаме наобратно. Това ще го направим само още 9. Връщаме. Работим не само за големия обхват 8 на движение в случая на тазобедрените стави, а на заздравяването, защото мобилността означава още 6. Аз едновременно и броя. Мобилността означава стабилност, контрол и по-голям обхват. Не разтягаме, не целим само да правим шпагати, както повечето хора се мислят. Затова се движим бавно и осъзнато. И последни 4. Не е толкова лесно, колкото изглежда. 3. 2. 1. Отпускаме. Ако има нужда, може да масажираме. Ако кракът ви е в шпиц, той ще се стегне и малко по-лесно ще го повдигаме. Ще направим само 10 с левият и връщаме 8, 7, 6. Колкото по-високо е, по-трудно. 5. Много бавно. И последни 3. Ръцете, припомням, че може да отпред. 1. Тишваме. Надявам се да сте добре. Махаме какво сме използвали. Бутилка, книга, вода. И съвсем ще развижим съвсем още малко. И то нещо много лесно и може би познат за повечето от вас. Ще поставим краката си на 90 градуса, като предния ще е на 90 градусов ъгъл, прасец и бедро, задния също. Бедро и прасец. Ще вдишаме дълбоко, бавно ще се наведем. Към единия крак, при мен е ляв. И много бавно ще се върнем. Тук има опция отново ръцете са пред гърди. Ако е трудно, ги пускаме много бавно и с контрол. Ще сменим посоката на 90 градусовите ъгъл. И отново отпускаме. Може да пробваме и без ръце. И да върнем. И само още 5, хайде да не са 9. Във всяка посока бавно отпускаме с ръце или без. Нека движението да е бавно. И връщаме. Забележете, че се местя напред, вероятно и вие. И връщаме. И останаха само още 3. Краката все още запазни на 90 градуса. Едно тук. Още едно насам. Аз ще се преместя, защото се измествам за всяко следващо движение много бавно. И последни 2. Тази посока също. Колкото по-бавно, по-добре да направим 2, но да са наистина бавни и осъзнати с контрол. И последен път в едната посока, в другата. Втишваме тук. Трябва да усещате малко повече свобода вече. Ще направим още 2 упражнения. 15-минутната ни рутина ще приключи. Ще се върнем отново в 4 опорни точки. Ще използваме тазобедрените стави, че са доста затоплени. Намесваме отново китки под рамене, колене, под тазобедрени стави. Вдигаме десен крак, свит. Отваряме коляното и много бавни кръгови движения. Много бавни. Това е разликата, пак казвам, между повечето тренировки. Тук целим бавно движение. Чувате ли как пукам? Ако някой от вас пука, знаете ли, че това не е проблем, ако не е придружен с болка. Това са едни като мехурчета, които се пукат. Не е нещо страшно. И още 3. 2. 1. Може да включите и на другата посока.
Бавно отпуснете и повдигаме левият. Започваме големи кръгови движения. Много бавни. 3, 2, 1. Вдишваме, ще обърнем внимание още малко на дясната тазобедрена става. Какво ще направим? Ще стъпем с пръстите на десен крак, сочещи надясно. Ще сдържим тук. Ако е възможно, отпускаме съвсем леко назад. Може да отлепим и стъпалото. Ако е трудно, оставаме статично и бавно и с контрол връщаме. И още 4. Ако може да ги направите 10, може да продължите от 10. И връщаме, трябва да усещате тазобедрената става много бавно. Пускаме. Връщаме. И последни 3, 2, 1. Може да задържим за кратко. Бавно. Връщаме. Ще го направим, ще се въртя наобратно, за да можем да виждате. Ще го направим и с ляв крак. Отново наместваме 4-те си точки. Отваряме ляв крак, пръстите му сочат навън. Задържаме тук. За някои хора това ще е достатъчно. Ако тазобедрената става се усеща много скована, това ще е достатъчно. Ако е възможно, започваме да прехвърляме тежестта назад. И само 5. Вижте тук. Може и да седнете. Ако тазобедрената става позволява, ако няма болка. И бавно връщаме. И 4. Може да спрем. Не трябва да има напрежение в коляното. Също е много важно. Не подценявайте там. 2. 1. Вдишваме. Бавно връщаме. Връщаме и ще се застана с гръб за последното движение, което ще направим. Сядаме удобно на пети или в кръстосен стоеж. Вдишваме дълбоко. Изправяме гърба. Много е важно гърба да е напълно прав. Издърпваме ръцете нагоре и започваме бавно да свиваме. Много бавно. Лакти и бицепси до тялото. От тук ще направим ротация и ще хванем лакти. И връщаме много бавно, за да може ротацията да е от рамната става. Това може да се изпълнява като сте легнали също. И връщаме. Ще го направим още 4. Докосваме бицепси, ротация, хващаме. Когато сме прави малко по-лесно, изпъваме. И последни 3. И връщаме. И последни 2. И връщаме. И последно. Беше много приятно да се движим заедно, макар и виртуално. Ще се радвам да го правим по-често. Може да го правим онлайн. Имам групи за мобилност и гъвкавост, които се провеждат 2 пъти седмично. Където и да сте в България или не само, може да се включите. Напишете ми в коментар, ще ви дам линкове. Или да тренираме заедно в зала в град Варна. Ще ви оставя информация в описанието. До скоро!